След години спекулации, iPhone 10 най-накрая е тук. В основата си той е просто един нов iPhone, но успява да промени някои от най-фундаменталните елементи във всичко, което Apple са правили досега. Дали е най-добрият iPhone до момента? Със сигурност. Дали имате нужда да си го купите? Нека разберем. Големите новини са няколко, но най-забележителната е екранът. Той вече се разтила в цялата предна част на телефона, с изключение на прореза в горния край. Според някои той е грозен, според други е просто странно решение. За Apple това е елементът, който заменя Home бутона и превръща iPhone 10 от поредния смартфон с безрамков екран в устройство, чиято визия не може да бъде сбъркана. Дори да приемем, че тази част е грозна, iPhone 10 е красив телефон, който изглежда като бижу. Стъкло от двете страни, свързани от хромирана рамка, между които има тънка, но осезаема рязка, са лъскавите елементи, които правят телефона леко нереален и изключително приятен в ръката. Усещането се допълва дори от грубата и леко абсурдно изпъкнала двойна камера на гърба, която е по-голяма дори от тази в iPhone 8 Plus. Apple не се опитва да я скрие, дори напротив, тя е подчертана с остри ъгли, а в белия вариант на телефона и чисто визуално. Отдясно отново е бутонът за заключване, а вляво са тези за контрол на звука, като те имат нови функции. Задържането на бутона за заключване активира Siri, а две натискания Apple Pay. Задържането му, заедно с някои от бутоните за звука, активира менюто за изключване на телефона, а ако натиснете бутона за заключване, заедно с бутона за увеличаване на звука, правите скриншот. Това са част от новите неща, които звучат сложно, но още в края на първия ден с iPhone 10 правите без да се замислите. Подобно е усещането и от жестовете, които заменят Home бутона. Плъзгане отдолу нагоре ви праща на началния екран. Същото плъзване, но с задържане на края, изкарва последните приложения. Любимият ми жест е плъзгане отляво надясно в долната част на екрана, с което прескачате между последните отворени приложения. Жестът за Reachability изисква свикване, защото работи с специфично плъзване надолу в долния край на екрана. И тези неща звучат сложно, но буквално за няколко часа осъзнах колко естествени са и колко по-бързи и лесни са за ползване. Единственото неудобство е от това, че Control Center вече се отваря с плъзване надолу от десния горен край на екрана, което го прави малко по-трудно достъпен отколкото преди. Звездата в iPhone 10 безспорно е 5,8-инчовия OLED екран с прословутия прорез в горния край. Той не е по-голям от този в iPhone 8 Plus, а по-скоро е по-висок от този на iPhone 8, подобно на разликата между iPhone 4 и iPhone 5. Той е ярък, с остри и плътни цветове, които не са избухнали по типичния за OLED начин. Като цяло картинката е реалистична, с перфектно качество и има известна мекота, което прави гледането на този екран истинско удоволствие. Колкото до прословутия прорез, за който всички говорят. Истината е, че в портретен режим много бързо спира да прави особено впечатление. Изключение са моментите, в които ви трябва системна информация, като индикаторите за Bluetooth или Do Not Disturb режима и най-вече процентът оставаща батерия. Те са достъпни само като смъкнете Control Center надолу. Той обаче е отличителният белег, който подобно на кръглият Home бутон е безгрешен сигнал, че това е iPhone, а не просто телефон с безрамков екран. Далеч по-неприятен е пейзажният режим, в който има два варианта. Единият е най-видим при гледане на видео и в общи линии изрязване на част от съдържанието заради прореза. Ако това ви звучи дразнещо, то трябва да видите белите софтуерни рамки в Safari, които са просто ужасни. За разлика от екрана, за камерата на iPhone 10 няма оговорки след определението великолепна. Тя е почти идентична на тази в iPhone 8 Plus, като разликата е в телефото обектива, който вече е с бленда 2.4 и има оптична стабилизация. Снимките са контрастни, с впечатляващ динамичен обхват, наситени цветове и добри детайли дори при лоша светлина. Със сигурност това е една от най-добрите мобилни камери в момента, като и двата обективи се справят впечатляващо.
Далеч по-интересна обаче е TrueDepth камерата, която е причината за прореза в предната част. Там освен обикновена камера има и други сензори за близост, околна светлина и инфрачервена камера. С нея вече има и портретен режим и за селфитата, които като цяло изглеждат великолепно. По-важното обаче е, че с нея може да правите анимоджита. Новите анимирани емоджита, които Apple позволява да създавате в iMessage. Те са заключени в чат приложението на компанията, като представляват видео с дължина до 10 секунди, в което анимираното емоджи прави всички движения, които правите и вие с лицето си. Това е от онези неща, които Apple прави по начин, по който просто работят, без да се замислите за тях. TrueDepth камерата е и в основата на Face ID, новата система, която отключва телефона, разпознавайки лицето ви. Именно Face ID е причината за махането на Home бутона и наличието на прореза, с което се превръща и в най-важния елемент в iPhone X. Добрата новина е, че Face ID работи толкова често, колкото Touch ID и подобно на предишната система е абсолютен провал в конкретни ситуации. За да отключите iPhone X, телефонът не трябва да е прекалено далеч, нито прекалено близо, а и освен това трябва да го гледате почти директно. Лицето ви трябва да е открито, а очите ви да гледат в екрана. За седмица с Face ID ми се наложи да въведа код само веднъж, когато бях под светлина от 3 различни източника. Във всички други условия проработваше толкова често, колкото Touch ID, като в повечето случаи имах усещането, че телефонът ми не е бил заключен. Просто го изваждам от джоба, плъзвам пръст нагоре и съм на началния екран. Настройката на Face ID е много по-бърза и лесна от тази на Touch ID и изисква просто да се огледате, докато виждате лицето си в кръг на екрана. Правите това два пъти и всичко е готово. Системата работи и при малки промени – слагане и махане на очила, подрязване или порастване на брадата, промяна на прическата. Apple твърди, че Face ID се учи с времето и помни дребните промени, но ако обръснете гъстата си брада, със сигурност ще трябва да го настроите отново. Ситуациите, в които със сигурност не работи е, ако имате маска, шал или шапка или нещо друго, което закрива по-голямата част от лицето ви, както и със слънчеви очила, които не пропускат инфрачервена светлина. Като цяло, Face ID със сигурност не е перфектна система, но в никакъв случай не е по-лоша от Touch ID и личният ми опит показва, че сработва по-често. Забавното е, че при много ярка слънчева светлина трябва да приближите телефона, докато при абсолютен мрак всичко работи перфектно заради инфрачервените лъчи. Безспорно, iPhone X е най-добрият iPhone, правен до момента, но все пак въпросът е дали трябва да си го купите. Ако сте фен на Apple и искате да имате най-новото от тях, специалните му функции са нещо, което със сигурност ще харесате. Ако обаче това не е чак толкова важно за вас и не ви се дават толкова много пари, защото нека си признаем, това е един наистина скъп телефон, може би е по-добра идея да останете с iPhone 8 или iPhone 8 Plus. А истината е, че в близките години всички iPhone ще са като iPhone X. Не забравяйте да харесате страницата ни във Facebook, да ни последвате в Twitter и в Google+, както и да се абонирате за канала ни тук в YouTube, където може да очаквате още много видеоревюта на смартфони, автомобили и всякакви други джаджи. Може би трябваше да кажа още нещо.